Уважаеми дами и господа! Историческият звънец звъни, отмерва секундите, отмерва часовете, отмерва времето, за да ни събере тук 140 години и 2 дни от началото на епохалната априлска епопея. По този повод, днес, тук и сега, ще отворим, ще открием, ще покажем изложба, репродукции на картини, отразяващи подготовката, хода и разгрома на априлското въстание. Това е, уважаеми дами и господа, 13-та самостоятелна изложба на самобитния художник Иван Албански и вашите аплодисменти за него. Родила се като съвместна идея между него и Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, днес вече е факт. Но всеки факт има своето историческо значение. Затова да върнем историята назад в ония паметни, опушени с барутен дим дни и обрискани с кръв, дни на героизъм и слава. Позволете ми, дами и господа, да дам думата на господин Илиев за кратка историческа ретроспекция. Здравейте! Както разбрахте, изложбата е посветена на 140-та годишна от Кръстата епопея. Разгледахте част от репродукциите, които автора, уважавания от нас господин Албански, е отразил най-тежкия и същевременно най-героичния период от нашата история. Забелязвате и отляво и отясно портрети и репродукции, свързани с революционното движение в България. Като начало можем да кажем и да обърнем внимание портретите на Раковски и Панайот Хитов, Раковски е идеолога на националната революция, първия българин направил така план за освобождението на България. Именно Раковски открива за революцията и Левски. Последовател на неговото дело е Панайот Хитов. Също портрета му се намира в изложбата. Както всеки пионер в революционното движение, Ботев допуска и Раковски допуска грешки, разчитайки на чужда помощ, но това не уважава неговата дейност, неговите идеи са продължени от Караджата, Панайот Хитов, от Хаджи Димитър и те тръгват именно по пътя на безсмъртието. Идва ред и на Левски, за апостола е казано всичко и от всички. Именно той поставя началото на революционните комитети и на мрежата от комитети, които по-нататък стават всъщност и ядро на бъдещото априлско въстание. Самото въстание, последователите на Левски не дочаква април 76-та, но последователите му от Георгиевския революционен комитет, като Стефан Стамболов, Стоян Зайлов, Захари Стоянов, Панайот Волов, през декември 1875-та вземат решение за организиране на всеобщото въстание, което да доведе до въждуваната свобода. Подготовката на въстанието, техния революционен дух, се предава на цялото българско население, на целия български народ, както казва Вазов, и бедния и богатия се включва в подготовката на въстанието. Виждате една репродукция на известното събрание на оборище, което се провежда на 14 април 1876 година. И всъщност историята не случайно се споменава, че това е всъщност първият български парламент,
където са взети всички въпроси, са решавани, са взимани решенията с висши гласи. Самото въстание, както често пъти става в нашата история, предателствата не липсват. И именно благодарение на такова предателство, въстанието избухва преждевременно на 20 април с написването на кървавото писмо в Копривщица от Тодор Каврешков. Също има тук репродукция на този важен момент от хода на въстанието. Много сериозен е момента с вдигането на въстанието. Пак имате една тук репродукция на известната картина с върховатата чета на Пенковски, който има за цел да вдигне населението в селата на Панагюрския край на бунт. Повярвайте, не е било никак лесно да накараш селянина да зареже имот, добитък, къща и да тръгне да събаря турската тирания. И именно в това се крие така героизма на въстаниците, на масовото надигане на българското население в Панагюрския край. Резултатът от въстанието е трагичен и известен. Отново имаме тук хронологически ред, зверствата, с които въстанието е потушено, конетата в Батак, в Перущица, масовото опожаряване на села. Във въстанието загиват повече от 20 000 души. Опожарени са и срутени стотици къщи. Резултата от това нещо не остава незабелязан от Европа. Като продължение на априлската епопея, през май 1876 година Ботев, заедно със своите 200 четници, слиза на Козлодуйския бряг. Този важен момент също е отразен тук в изложбата. Съдбата на четата също е интересен с оглед на това, че в Северо-Западна България въстанието не избухва по ред причини и не срещайки подкрепа от революционните комитети в Врачанския край, четата е обречена на да стигне всъщност до връх Волен, до своя героичен връх. Трагизма и така съдбата на четниците е ясна, а именно така себеотрицанието и саможертвата на Ботев оправят един от най-великите българи в нашата история. Потушаването на въстанието, казах и преди малко, не остава незабелязано. Зверствата, с които то е потушено, всъщност обръща внимание на Европа. Даже Ботев, преди да, когато завземат кораба Радецки, пише писма до редица европейски вестници, с които всъщност прокламира българската революция. Баташкото клане и всички останали поражения, които българите търпат във въстанието, са забелязани от Европа и българския национален въпрос, поставен на дипломатическата маса. Така че резултатът от въстанието всъщност е, то постига своя успех. Самия Пенковски, когато вижда опожарените села, казва, че целта на въстанието е постигната, че е забит нож в сърцето на тирана и вече Русия да заповяда. Така всъщност се и случва. На следващата 1877 година руския войник минава Дунава и всъщност донася свободата на България. Така че тази кръгла годишнина, която честваме тази година, 140 години от Априлската епопея, всъщност е един от най-бележитите български празници, събития и така нататък. Благодаря. Тук сред нас е кметът на община Червен бряг, инженер Даниил Велов. Тук и съвестни кметът на община Червен бряг, госпожа Вергиния Василева,
Тук е и директора на дирекция образование, култура и спорт, госпожа Деси Белчев. С вашите аплодисменти давам думата на инженера Данил Вълков. Уважаеми съграждани, приятели, аз няма да говоря за историческата дата, която ни събрава, тъй като гледам присъстващите, ние сме достатъчно добре запознати, а и тук беше казано, преди го реши е необходимото. Аз искам да благодаря на Иван Аблански, когато всички познаваме, за това, че все още има сили и енергия да ни събира по няколко пъти в годината и винаги има едно събиране на патриотична тема. Надявам се това да продължи, надявам се неговия творчески ентусиазъм да продължава да го следва и се надявам, че ще се намерят млади хора, които чрез него, покрай него или самостоятелно да продължат това, което той прави. Така че да си жив и здрав, Иване, всички ние да подкрепяме и както казвам аз, ако не можем да ти помагаме в творчеството, поне се опитваме да си жив и здрав. Става с легендарните станали вече символ на
и емблема на Априлското въстание думи ще се опитам да ги възпроизведа. Дай ми Боже! Залагайте, залагайте. Гледайте картината, гледайте ме! Аха! Едно към едно! На оръжие вдигнахме. Случи се. И сега се случва. Но за да кажем начало, ще извикам господин Вълов. Господин Вълов, заповядайте. Всички сме в очакване на началото, а това е обикновено и традиционно, независимо с ека на камбаните. Мамазати, мърчашки, питиеста, мезета, заповядайте. И гърмежите, които нашите приятели, една група, която прави възстановки от град Луковит, аплодисменти за тях, да не ги пропуснем. Наши приятели, от читалището от град Луковит, благодаря ви, приятели,